Държавният енергиен регулатор стиска отчитането на тока да става за 30 дни. Оттам ще настояват електроразпределителните дружества да определят конкретен период за отчитане на изразходваната енергия. В рамките на един месец ДКЕВР ще започне обсъждане на цялостната промяна на общите условия за дейността на ЕРП-тата в страната. Сред исканите промени ще бъде това да се определят много кратки срокове за писмени отговори на всяка една жалба на потребителите. Тези намерения идват след протестите на хиляди хора в цялата страна срещу високите декемврийски сметки за електроенергия. Според експерти в държавния регулатор, национализация в страна членка на Европейския съюз обаче не е възможна. По отношение на ценообразуването на сметките на потребителите от комисията посочват, че всички добавки са определени по закон, а регулаторът няма право на законодателна инициатива. В калкулирането на сметките се посочват ценообразуващите елементи, за да може да има по-голяма прозрачност. Потребителите обаче се интересуват само от точния период на отчитане, количеството на изразходваната енергия и единичната цена на доставената електроенергия. Това ще доведе до опростяване на сметките за ток.